В икономиката на България стопанският комбинат Нефтохим е най-крупното звено, което ръководи производството на мощни и съвременни заводи за нефтопреработване и нефтохимия. Извършва научно-изследователска и проектантска дейност. Най-яркият бисер от заводската огърлица на Нефтохим е Бургаският нефтохимически комбинат. На неговата територия са изградени и действат инсталации за производство на бензини, реактивни, дизелови и котелни горива, нормални парафини, натриев сулфид и сяра. Денонощно пулсират и произвеждат нефтопродукти инсталациите за ацетон и фенол, за полиетилен, ниска и висока плътност, полистирол и полипропилен, за синтетични каучуци и латекси, за панвлакна, фокуланти, инхибитори, антиоксиданти, битуми и газове. Тишина! Моля, тишина! Работят инсталации за каталитичен и крекинг процеси, които произвеждат компоненти за повишаване качеството на горивата. Комбинатът внедрява и последните постижения на научно-техническата мисъл. Инсталациите за ароматни въглеводороди предоставят суровини като бензол, етилбензол, толол, окто и параксилол, етиленов окиси, етиленгликоли, ацеталдехид, октанол, бутанол. А сега ще се запознаем с ароматните въглеводороди. Ароматни въглеводороди. Ароматни въглеводороди, текучеха за вас, късно с нощи да заспа. На дъската! Инсталациите за ароматни въглеводороди са същински вълшебен извор на суровини за текстилната и химическата промишленост. Без техните деривати е невъзможно производството на бои и лакове, на смоли и препарати за растителна защита, на миещи средства. Всичко наред ли е? Да, всичко е наред. Нефтохим? Така. Равно на злато. Тук Кондор пристигнахме. Задачата е ясна. Разбрано, действаме. Вариант кукла.
Здравейте! Здравейте. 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 Заповядайте. Благодаря. А музикантите? От Нефтохима са. О, Чудесно. благодаря. Поканете ги при нас. Да. Каня ви на съседната маса. Кой? Аха, уния ли? Да. На съседната маса, колеги. Добре. Ей там. Добре. Знаеш ли? Тихо. Здравейте. Здравейте. Как се чувствате? Отлично. Ние сме колеги. Благодаря сте. Ами тогава Заповядайте. заповядайте на естрада. Тук ни е добре. Моноетилен гликол, етиленов окис, чист нефтен параксилол, чист нефтен ортоксилол, чист нефтен толол. Тук Кондор. Спечелихме музикантите. Те са наши. Тръгваме към Нефтохима. Модерни инсталации за етилен и полипропилен, Да. за полиетилен ниска плътност и пиролен, Да. за каталитичен крекинг и сярно-кисело алкилиране, О. за етиленов окис и бензол, централна газофракционираща инсталация. Да. Заповядайте. Влезте. Заповядайте, моля. Благодаря. Благодаря. Ето насам. Да. Пълна автоматизация на процесите. О, много интересно. Наистина интересно. Да. Това какво е? Внедрен научно-технически прогрес. Световно равнище на производство. Интересно. Къде е тя? Хванете го!
За собствен транспорт Нефтохим изнася произвежданите реактивни горива РТ. Горива за дизелови автомобилни двигатели, газьол за битови нужди и автомобилни бензини А83, А93, А96. При производството на пътни битуми Нефтохим се използва нова технология, при която се оползотворяват етилбензолните и стиролни смоли. На жената ти кажи, ти кажи, ти кажи. На жената ти кажи, ти кажи, ти кажи. You say one for the trouble, two for the time. Come on, y'all, let's rip. Hey, man, watch out. It's a woodpecker from space.
А през нощта беше извършен дързък обир. В протокола на следствените органи е отбелязано, че крадецът е специалист и е избирал само изделията, направени от пластмасите на Нефтохим. Пиленце. Тръгвайте напред! Напред към пиратите! Напред! Към пиратите! Напред към пиратите! И пиратите бяха пленени и обезоръжени с помощта на музиката. И музикантите станаха пирати. Шпионите бяха измамени. Пиратите обезоръжиха музикантите. Кой сте вие? Еми, ние сме за тази работа. Започна смъртна схватка. Тъмносините и оранжево-жълти аквалангисти на две конкуриращи се корпорации се хвърлиха към морските бездни да намерят куфарчето. След тях, без водолазен апарат, се хвърли и гицата.
истински бой в морските дълбини. И кръв. Много кръв. Заснехме тези кадри благодарение на боите, произвеждани от суровини на Нефтохим. Схватката продължи с часове. И пак кръв. Пак много кръв. Но Гицата намери спасение. Взел току-що убития аквалангист водолазен апарат и продължи борбата. И отново схватка. Кървава схватка. Най-после те достигнаха целта си. В ръцете им са мостри от напълнен полипропилен, въглеводородна смола, пиролен, тетраетилен гликол, антиоксидант за пластмаси, високомолекулен полиетилен, ниско налягане, разтворител за полимеризация на олефини с повишени качества, инхибиторът е МАТ-4, ФИКОР и И7-1. На него му си иска да извика катализатор М19 за хидриране на нитробензола до анилин. Ура! Ура! Спасихме ги. Наши са. Нефтохим повече от злато. Те са внедрили нови технологии за производство на пиролен, на тетраетилен гликол, на антиоксиданта алорофен. Ние отлуваме обратно.